красотата, тя не е вербална, тя си е визуална. Търсиш я, като се опиташ да я опишеш, някакси ти липсват думи. За мен е важно да видя, че не е загубена кауза това да се прави туризъм, така че да се радваш на природата. Ние пътуваме. Получихме тази възможност преди десетилетия и днес виждаме света през собствените си очи. Къде и как, избираме сами. Последните години в България има един тип аз съм бил там, аз съм бил там. Ако човек иска да отиде на бунгало или на хотел, той може да отиде на бунгало или на хотел. Не е нужно да отива на лодка. Нали, да. Човек трябва да отива на лодка, когато душата му купнее за морето. България е красива, тя е прекрасна. Просто си има различни... Може би търсиш различно нещо. България – планините. Голям късмет е, че сме комши. Имаме си планините до нас, имаме си морето почти до нас. Една граница препятствие, което в момента е малко по-голямо препятствие от преди, но и това ще се оправи. Богатство. Едва ли ще е пресилено да се каже, че регионът, в който живеем, ни предлага чудесни възможности за туризъм. Всеки от нашите съседи е различен и всеки се стреми да предложи най-доброто от това, което има. Пандемията засили вътрешния туризъм, но наши сънародници не се отказват да поемат на път извън България. Така е и в района на малките циклади в Гърция. Много семпло, много така, око за детайла е правено, но този семплият детайл, нищо натруфено. Много ме впечатлява това, че навсякъде има сгради, урбанизация, но тя е направена красиво. Прави впечатление това, че къщите се вписват в пейзажа и виждаме самия остров. Не гледаме сгради, гледаме острова. Растителността е от местни видове. Не виждам някъде да са засадили някакви странни екзотични неща. Просто е красиво. Просто хората имат вкус. Живеят хора, не е диво. Просто е красиво. А и наистина за мен е важно да видя, че не е загубена кауза това да се прави туризъм, така че да се радваш на природата. Може би някой ден ще се научим и по нашето Черноморие. Аз още обичам и нашето Черноморие. Нашето море също си е доста хубаво, но твърде много неща се случиха там, които разрушиха, развалиха изживяването, хубавото изживяване. Говорим, разбира се, за презастрояването, за чистотата и това, че никой не се съобразява. Надежда, че все още сме в преход. Съжалявам, този преход много дълго продължи. Надявам се, че хората, които си възпитават децата, вече може би две поколения израснали има посткомунистически. Би трябвало вече да се изградила нова култура. Аз, за съжаление, все още не я виждам кой знае колко много новата култура. Тук
Ние всичко е просто. Всичко е семпо, всичко, всеки детайл е изпипан и в това се крие чарата. За всичките тези години много рядко виждам гръцки екипажи. Има много гръцки капитани, но те, екипажите им са чужденци от цял свят, предимно от Европа. Но бих казал от цял свят хора. А българите са една огромна част от хората, които плават из гръцките морета. Започна в България да се оформя средна класа, което за мен е признак, че наистина живеем в европейска държава. Нашите основни клиенти са средна класа хора. Това са учители, това са лекари, IT специалисти, инженери. Нашият регион е част от античния свят. История има не само над водата, но и под нея. Ветроходните плавания са една чудесна възможност да се посещават диви места. Още по-интересно е, например, когато попаднеш на място, където има потънал британски самолет по времето на Втората световна война. Кажем, че са безопасни тези условия. Абсолютно безопасни са. Тези лодки са направени да плават в доста по-тежки условия. Изпробвани са. Една от идеите на тези плавания е да спортуваме, да хората да участват в управлението на лодката, да се учат. Това си едно от удоволствията. Да се управлява автомобил и да се управлява лодка. Разликата е, че лодката много по-бавно реагира. И трябва капитана с плътната да помага. Има адреналин, има някакъв вид приятно напрежение. Да си представим как на времето хората са плавали. Честно казано, не знам дали бих ставал моряк по това време. Тогава е било доста тежко. В момента се забавлявам. Тогава е било много сериозна работа. Тези хора са били истински мъже, както се казва. Ние сме... Туристи. Туристи, да. Върви ли риболова? Само сутрин и вечер. Само с... Каква е равносметката до сега? 4-1 за рибите. 4-1 за рибите. Каква риба хванахте до сега? Баракуди. Баракуди. 4 баракуди за една почивка. Нича да е, още има шанс. Има още 2 дни. Има, да. Но най-лошо, че все още не сме хванали сутринта, когато реално погледнато най-ново кълбе. Има и адреналин. Има и момент на изненада, но да, винаги чакаме по-голямата риба. Как мина риболова, я кажете сега. Малко ни поизмръзнаха крайниците, но... Няма да видим какво сте хванали сега. Имаше има екшен. Охо! Това какво е змиорка? Змиорка, която още мърда. Обаче е зверски вкусно. И е много лигава. Много е лигава. Как се готви това нещо?
Цак, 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 цак. На тиганче. Всъщност това не е ли една добра част, освен плаването, че човек може да го съчетава и с подобно нещо? Ако може да го съчетава и с хранене, без да ходи до магазина, а ако имаш и вече нали, лодка с солар и така нататък, да си абсолютно независима е мечта. Тя дава възможност и да се спира на такива места. Да. Въпросът е, ако можеш да не спираш, вече ще е супер. Някога така си се поставя на място на Одисей и си мисля, а, сега пък къде стигнах? И отново, не е и така. Има елемент на приключение, елемент на откривателство, елемент на това да се поставиш на място на други хора. Морската болест, да, винаги е наболял въпрос. Хората се притесняват доста от нея. Реално не е нищо по-различно от това да ти стане лошо в кола. Има си начини. Даваме на някой, ако му стане лошо, му даваме да покара лодката. Това е един от най-добрите варианти. Хваща штурва, гледа в хоризонта и се оправя. Просто въпросът е да не гледаме в телефоните. Сега всички сме пред телефоните. Гледането в телефона, примерно, лъже вестибуларния апарат и от това може да го приложи човек. Плаванията дават усещане за простор и един от най-добрите начини да усетиш силата на морето. От друга страна, са изпитания да живееш с дни с напълно непознати хора. Трудностите сплотяват най-вече. Тогава хората започват да работят като екип и дори непознати, абсолютно непознати хора накрая се тръгват с прегръдки и целувки. Всеки си има своите странности, своите навици, но в един момент започнахме да се напасваме. Възможно ли е този тип туризъм да се развие в България? Ако става въпрос за Черно море, не бих казал. Черно море има много малко острови, което е една голяма пречка, защото островите помагат точно на това да имат подветрена страна, където разбият вълната. В Черно море вълната идва отдалеч, събира много сила и дори малката вълна е мощна и така доста клати. Нашето Черноморие, ние имаме страхотно море, може би едно от най-добрите морета на света. За жалост нямаме много острови. И всъщност местата, които можем да отидем на нашето Черноморие, не са толкова много. Може би за една седмица човек може да обиколи практически всичко. То също е много хубаво, много приятно Черноморие. Освен това сезона е много кратък в България. Създава много сериозни ветроходци нашето море. Но не е за туризъм точно. По-скоро е, би могло да те научи. Морето е много добър партньор, но той изисква уважение. Всеки, който не е разбрал, че трябва да уважава морето, всъщност рано или късно, или ще се случи нещо, което не е трябвало да се случва, по един или друг начин ще бъде накаран да разбере, че това е едно нещо, което трябва да бъде уважавано. Човек трябва да обиколи всичко според мен. Всяко място е различно и човек трябва да изважда най-доброто, да вижда хубавите неща, да пренебрегва дребните или някакви дразнения, да се взира в хубавото. То е начин на усещане и на нагласа, дали ще си ти хареса тук, там. Единствената разлика е желанието да пътуваш и да откриваш нови места. И така и това как се чувстваш на дадено място. Съществуват различни форми на туризъм. Едни предпочитат да отидат на хотел, други пък да се качат на ветроходна лодка и да плават в морето. Нещо, което наистина според мен ние получихме преди десетилетие, това е свободата да пътуваме и да виждаме света със собствените си очи.